съдбата на един от най-популярните светци в християнската религия, свети Пантелеймон, църквата припомня на 27 юли. В същия ден е и църковният празник Успение на свети Климент Охридски. Българите тачат деня като Пантелеев ден. Иконата на свети великомъченик Пантелеймон от началото на 13 век в Синайския манастир Света Екатерина, Египет, е единственият съхранен житиен образ и уникален източник за иконографията на светеца. Свети Пантелеймон е изобразен като юноша, облечен като други светци-целители, с син хитон, златни наръкавници и керамидов плащ. На лявото му рамо тясна бяла лента, подобна на дяконски урар. В дясната му ръка мъченически кръст, а в лявата кутия с лекарства, която по формата си напомня на реликварии. Пантелеймон се родил в семейство на християнка и ревностен езичник. След като майката починала, бащата поверил Пантелеймон на знаменития лекар Ефросин, за да изучи при него лекарското изкуство. Светото кръщение Пантелеймон приел от свещеник на име Ермолай. Не след дълго новопокръстеният Пантелеймон получил дара на лечителството и чудотворството и успял да спаси и излекува много хора. Свети Пантелеймон бил убит през 305 година по времето на император Максимилиан след жестоки мъчения. Свети страдалче и целебниче Пантелеймоне, моли милостивия да прости прегрешенията на душите ни. На 27 юли църквата почита и свети Климент Охридски. Той е починал на същия ден през 916 година. Този ден е определен и за почет на светите седмочисленици,
Климент, Наум, Ангеларий, Гораст, Сава и двамата солунски братя Кирил и Методий. Преди да бъде ръкоположен за епископ, свети Климент Охридски упростява сложната глаголическа азбука и създава кирилицата, на която пишем и до днес. Книжовната му дейност е неразривно свързана с църковната. Основава множество манастири и църкви, огнища на народна просвета и християнско благочестие. Свети Климент Охридски умира последен от светите седмочисленици и датата на неговата кончина, 27 юли, е определена за всеобщото им честване. Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! До тук, да сме живи, да сме здрави, припомнихме делата и почетохме паметта на свети Климент Охридски и свети Пантелеймон. В фолклорната част на предаването ще отбележим Пантелеев ден. Останете, да сме живи, да сме здрави! Пантелеев ден е народен празник, свързан с поверието, че на този ден може да се случат лоши работи, ако не се спазват традициите. Жените не работят, слепи и болни посещават лековити извори и обричат курбани за здраве. На този ден празнуват врачките и баячките, защото свети Пантелей бил велик лечител на всички болести. Слушай, слушай, калеш, бре, ангел, что там ура свирит, там ура-то свирит. Чардак да седиш, калеш, бре, ангел, жълти ти да броиш, жълти ти да слушай, слушай, клето, бре, торче, турски не разбира. Айде, слушай, слушай,
Народът нарича Свети Пантелеймон Пантелей пътник или воден Пантелей. Пантелеймон от старогръцки значи всемилостив. Хората го почитат, за да няма по земята силни порои и наводнения. В някои селища хората вярват, че на Пантелеев ден лястовиците и щъркелите се събират, за да си тръгнат към зимовищата или, както казват старите, щъркелите отиват за сняг. Thank you.
Както вече споменах по-рано в предаването, празникът Пантелеев ден често е наричан и Пантелей пътник. Смята се, че онзи, който има да пътува далеко, добре е да тръгне на Свети Пантелей, та да му е леко пътуването. Следва да ви припомня въпроса за месец юли. Не останаха много дни и от този месец, така че побързайте се с отговора. Колко многодневни периоди на пости има в една година? Отговорите ви на загадката за месец юли очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването dzdz@maimunka.bg. Срок за отговор имате до края на юли. Thank you.
Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Днес празнуват всички с името Пантелей или Панталей. Така че нека именно те да приемат поздрава ни по случай имения си ден. Честит празник и на тези с името Климент. Бъдете живи и здрави! Преди музикалния финал на днешната ни среща, ви каня, скъпи приятели, да бъдете с да сме живи, да сме здрави и на 1 август, когато започват макавеевите дни. До среща тогава! Раснала девойка, кой ще се намери?